Добро утро! Включваме се от моята градина в Паталеница. Както обещах, не 2, а 3 или 4 седмици по-късно. Виждате резултата от подсяването, виждате резултата от торенето, от аерирането. Разбира се, напоследък и условията за тревата са разкошни. Имаше дъжд, по-ниски температури. Така изглежда тревата в момента. Ще покажа и горния двор как се получиха нещата. Разбира се, има още съвсем леки несъвършенства. Тук съм подсял, но може би мравки са изнесли част от семето. Ето. Това е резултата. Прекрасна, жива, зелена, обогатена трева. Ториме с комплексна торна Ярамила. Аерирахме с машината на Штил. Изнесахме мъртвата трева извън двора. Така изглеждат нещата. Приближаваме по-отниско. Ето и тревата в основи. Няма и помен от мъртвата загниваща трева. Имаме една здрава, прекрасна морава. За който се интересува, може да погледне какви са стъпките в канала ми. И на места си личи тревичката новата, където сме сяли. Ето я, тук две петънца. Тук едно петънце. Тя ще изравни постепенно цвета с старата трева. Там по-надолу виждате има пак едно петънце. Но това е младата трева, която ще изравни постепенно цвета с старата трева. Но това е резултата от добрата грижа за тревата.